Вие сте с Hotspot, как се казвате, момчета? Аз съм Стилиан. Алекс. Добре, кого ще поздравите днес? Ами, Алекс и моето семейство. И всички от моето семейство и от моето училище. Добре, кажете, кое е твоето училище? 150 основно училище. Страхотно, специално за... Седми клас. Всички от седми клас. И ти ли си оттам? Ми, не, аз съм от ОС. Девети клас. Да, девети клас. Девети клас и седми клас. Добре, гаджет имате ли? Еми, има. Има. Колко? По едно, разбира се. По едно, разбира се, да. О, как се казват? Еми, са. Моето се казва са, твоето как се казва? Моето се казва Мария. Мария? Какво ще пожелаеш на Мария? Еми, да е... Искам да... Искам да поздравя с песента на UIM и Britney Spears. Добре, твоето не е са, е Габриел. Да, Габриел е и аз същата песен. Същата песен, поздравяваме вашите прекрасни приятелки, нали? Да.